Здравейте, казвам се Костадин Велев и съм кандидат за общински съветник от местна коалиция Бъдеще за община Велинград. На 33 години съм, семейен с едно дете, икономист по образование, велинградчанин по душа. Кандидатирах се за общински съветник, тъй като смятам, че вече е време да спрем с политиката и да се хванем на работа. Затова няма да ви обещавам как ще направя това или онова, а че ще работя за и в името на града ни. Велинград отново може да бъде спортен и културен център. Велинград отново може да бъде нашия град. Подкрепям изцяло кандидатурата на господин Ангел Манолов за кмет на община Велинград, тъй като в негово лице виждам по-доброто бъдеще за мен, за моето дете и за всички вас, моите съграждани. Вашите идеи в нашите ръце. Подкрепете ни на 25 октомври. Благодаря ви.